Георги Кондолов е бил явно видна личност. Гледах снимки на Георги Кондолов на Петрова ни в музея. Да, има, там, много има, така ми направи впечатление, нали, че такива повноси, нали. Той е и бил голям войвода, умее ли да организира хората, посвещал ги в музея, но е бил предаден от гръб и убит. Да. А във вашето село не е имало гръб, нали? Не. В село Турчи не е от Сомбър, който е влизал на времето да остане за някаква работа, не е от Сомбър. Да. Хората били много будни. Заради легендата там, за Хасекията. Да. Добре. Хасекията, това е друго вече. Тя пак носи, тя е създадена от бяла стана ордовиза. Да, тя е поставила условие на султана. Понеже искал да я вземе в харема си, записвате ли го? Да, да. Искал да я вземе в харема си и тя поставила условие. За един ден от Изгрев до залят на слънце, с коне местата, които обиколи, да бъдат освободени от данък. Хасекия, значи свободно от данък. Да. И те го е постигнато и нещо и вечерта, когато е трябвало да затвори кръга, коне от умора пада по стремената ги. И зато и носи името Атлиман, конски пристав. Да. Добре.